Няма да повярват. Това сега Ще повярват, че няма това са еднолетни. Не. Салер Аква. Те трябва да ти плащат. Така реклама. Той дето единствено само той ми даде сила за тия работи. Ага. Всеки вика няма да стане. Аз му пробутах бе екрана с тия. Вика няма да стане. Не, в басейнови условия се изимат Ама малко. по-малки трябва да са. Малко човека храниш. Няма ли каракуда е плевел? Да пробия. Тачо не храни, т.е. така не храни. Той с друга гранула храни, ама българска. Той го води там с професора Ама варят 100-200 кила от декар. 100-200 кила от декар. Но не половина 2 от декар. Цената е 80 стотинки на български. Те трябва да напишат рекордите на Гинес, направо.